Уважаеми зрители, кажи им, Мартине, да върнат малко, една минута по-рано, защото очевидно тук е момента, когато удрят камерата. И защо удрят? Защото видяха, че камерата засне как бие този беззащитен човек, както Петя обясни, полицаи пребиха човек, който по никакъв начин, още малко по-рано, по никакъв начин не беше, дори не беше, може би, и от протестиращите, каза Петя. След което, виждайки, че камерата, ето, където го налагат там, отдолу зад колите, и сега в един момент ще видите как един същит тръгва към камерата, защото вижда, че камерата снима, защото тук се намесват други хора с цел да помогнат да отърват човека. Ето сега изведнъж ще гледате, ето го тоя, който се тръгва към камерата, двама дори, след което вече настава ето я. Ето е историята, която удрят камерата. На Павлин Димитров, юнаците, да не каже някоя друга дума. Преди малко плямпоти Павлин Димитров по канал 1, че всичко върши в рамките на закона. Интересно дали това също е в рамките на закона. Да биеш беззащитен човек и да удреш камерата. Ще ми е много интересно дали това е в рамките на закона и според кой закон.